Здравейте на всички. Аз ще започна така малко минорно тъжно, защото загубихме преди 4-5 дена един футболен президент, господин Тома Томов. Негова така почет и почет на много футболисти, които не са тук сред нас. Те са много. Ще изброя някои имена. Със сигурност няма да са всички, особено тези, които без време са отидени. Владо Стоянов, Илян Първушев, Траян Дянков, Красто Меджаров и Георги и Николай, Ивайло Коцев, Стоян Мавров, засещам, Димитър Папазов, Тошко Георгиев и много други. Ще помоля да станем на крака и да ги почетем с минутално чаяние. Сега искам просто да ви приветствам всички. Изключително съм приятно изненадан и щастлив, като виждам толкова много звезди, толкова много футболни хора на едно място, с каква още от началото на въодушевление, радост. Си говорят, контактуват. Аз мисля, че това е също едно уникално събитие за Бургас. Толкова много футболни хора, звезди, ръководители да се съберат на едно място. И това е изключително много ме радва. Искам да ви поздравя всичките, да ви приветствам. Също така, журналистите, феновете, естествено, голяма чест е Венски метрополия, Арсений, кмета на Поморие, Иван Алексиев и най-вече нашия кмет патрона на това събитие, той е скромен, Димитър Николов. Също така авторите на тази книга, освен аз, тя започна да се пише преди, може би, 5-6 години от един голям фен на Черноморец, инженер Иван Стоянов, който събра изключително много материал, изключително богата архивна стойност. За съжаление, той не можа да я довърши и неговото семейство, лицето на съпругата му е дъщеряло, госпожа Мара Стоянова, ме намериха, знаеха, че проявяваме интерес към тази материя, историята на нашия футбол. И така тя успя да стигне, да се появи в този вид. Искам да благодаря и на хората, които ми помагаха да напиша, Карданка Николова. Искам специално жена да благодаря за подкрепата, Жени Иванова. И да разкажа малко за тази книга. Тя започва още от 1894 година, когато се появяват първите ретентопници, както си ги наричали. През годините Бургас е имал много отбори, много пъти се са сливали отбори, разделяли са се, наново са се събирали. И това, което ми направи впечатление, че Бургас е имал най-силния футбол, когато е имал един елитен отбор, подкрепен от общината, от основни спонсори президенти и поддържащ. Когато Бургас е бил разединен, футбол не е вървял. Няколко примера. Някъде края 40-те години до началото на 50-те, Бургас е имал 10 отбора. 10 отбора. И всички те са играли от две група надолу. Същото горе-долу, сега сме в такова положение, където 10-15 години нямаме силен клуб, няма група в елита и сега настоящото е Черноморец. Паднало две група, знаете, може би Черноморец. И ще се борим да не гада влезем от Б група.
Рефтохимик в момента днеска от 18 часа има квалификации, бараж срещу Локомотив Стара Загора да влезе в алкъръзна евентуална вирва. Историята на бургаския футбол показва, че ние трябва да си наистина да се гордеем с нашите футболисти, тренери, които са основните хора, които доставят радост. Защото всяко дете, който е стари футболист, защото вижда футболистите на терена, не се интересува толкова кой е ръководител, кой е президент. Така че основното честта и вниманието ми намеря върху към тях. И за да ни разводняваме много нещата, аз смятам да привърша с това книгата, да кажа, че парите, които ще се вземат от нея, ще бъдат постъпят в един фонд, който се нарича Бургаски футболен Fair Play. В този фонд или фондация ще има много средства, които ще помагат бургаския футбол. Всички, които участват в него, не само млади футболисти, млади перспективни треньори, но и ветерани и всякакви други хора. Това е от мен. Този наш останал разказваше, че не просто е бил бърз, а и неизпустимо бърз. Накрая поделена като светкавица. Между другото, съвсем доскоро можеха да го видим как бяга рано сутрин и на терена на Реалната гимназия центъра на Бургас. Бат Томов Костов. С безброй успех на футболния терен. Следващия в списъка с отличените Рали Халачев, един от най-уважаваните бургаски футболисти, треньор на един от най-талантливите бургаски юноши. Поне два от бедите му, който си подробата му са от мен, защото и аз съм бил възпитаник. Следващия герой от бургаската футболна история, който ще поканя тук пред нас, е легендарен централен нападател, тренер, голмайстор Тотко Дренцизов. Ба, Тотко, да кажа ли, че си бил и мой тренер, което не знам дали е за хвалба. За тебе, за мен да. Ще
Още един им се посвещам на следващия на футболен герой. Като става дума за обичане и уважаване треньори, пред нас ще се изправи точно такъв. Изключително всеотдаен, изключително вдъхновяващ, невероятен психолог и човек, който знае как да работи с подрастващи играчи. Петър Младенов, един от най-обичаните на футболни треньори. Супер, Петър. Ще намерите начин да му връчите. Добре? Време е да почетем един футболист, оставил дирен не само в бургаския футбол, но и в европейския. Николай Радев. Следва награда за още един достоен представител на бургаската футболна школа. Той е останал в историята на Бургас с паметни мачове с фланелката на Локомотив Бургас. Атанас Узумов. Ще вземете наградата на Оник Фасолджан, вашия съотборник с фланелката на Локомотив Бургас. Също легендарен играч от футболната ни история. Да ви зарадвате. Ще поканя един футболен защитник. Знаете колко е рядко футболен защитник да играе елегантно, красиво, да изпреварва събитията на терена? Говоря ви за Валентин Делимиков. Извинявайте само за две минути. Тук днес се събра един много голям човек с сърце, обичащ футбола в град Бургас, доктор Спасимир Иванов. Нека всички да му благодарим за това, което прави за бургаския футбол. Защото това, не знам дали знаете, но той помага на бургаския футбол доста дълги години. И още веднъж за това, което прави за нас. На здраве на всички! Ще поканим при нас още един от невероятните защитници на бургаския футбол, който на терена се държеше като доктор на футболната науки, а не като защитник. Цвятко Мутърчиев. Добре, ще намерим начин да му бъде връчена наградата. Георги Илиев. За този играч можем да кажем, че с еднаква лекота можеше да подаде точен пас на 5 метра, на 55 метра, можеше да сложи топката на главата на всеки нападател. От Къбло Фуйор можеше да вкарва от прак с полна дре, а да можеше всички. Георги Илиев. Доста пъти не е изправил на крака. Следващия играч, който ще бъде почетен на днешната церемония, е истинска енциклопедия и наръчник за това как трябва да играе вратаря. Дражо Стоянов.
Сега като чуете фамилията на следващия футболен герой от футболната история на Бургас, логично да сетите, че е бил защитник. Той, между другото, можеше да спре с шпагат и бърз влак. Бързия влак Бургас-София. Иван Пазачев. Нека да го поканим. Почетем един футболен герой, оставил огромна дира в бургаския футбол като откривател на талант, Иван Вутов. Някои от талантите, които той е наложил в бургаския футбол, са тук. Един играч с невероятна футболна кариера, универсален футболист. През цялата му кариера, докато беше навсякъде по терена, всички фенове се питаха: добре, той играе като защитник, като халф, като нападател, отнема топки, подава, вкарва голове, а може ли да играе като вратар? И този отговор не го получихме до края на кариерата му. Може би той ще спомене сега дали някога е можел да играе като вратар. Иван Йовчев, универсалният футболист на Черноморец Бургас. Джона. Между другото, той каза, че държи да споменем, че има над 250 мача в А група. Не можеш ли да играеш като вратар? Играла е като вратар, между другото, като юноша обаче. Али, питайте го. А сега ще почетем още един легендарен централен нападател, който радваше бургаските фенове на футбола и натъжаваше почитателите на другите отбори, докато пронизваше мрежите им. Той е голмайстор на България през 1975 година. Посмъртно ще почетем с награда Иван Притъргов. Член на неговите семейства, може би ще почетя с Иван. Следващия футболен герой говорят най-добре резултатите му като треньор. Той спечели купи, спечели шампионски титли, но е показано всички, че може да направи отбор от нулата и после клубовете да продадат привлеченето от него играчи за много, много, много нули след първата цифра. Легендарният треньор Димитър Димитров. Дава.
Ако се чудите кое въведе играта в линия в България, ами Димитър Димитров беше. Да, той направи излишен пост на либерото. Следващия играч, няколко думи за него, някога, за да го спрят софийските отбори, се видяха принудени да започнат да надават за него и да го купят. Така отиде в Левски, после стана голмайстор на страната през 1979 година. Руси Гочев. Единственият начин да го спрят беше да го купят софиянци. Казва, че всичко е възможно. Възможно е да тръгнеш от Бургас, да стигнеш до най-високото ниво на футбола. Той е почнал от Бургас, достигна до Лондон, до Висшата лига. Това само говори какъв невероятен талант е бил като играч. Вече се е доказал и като треньор, има 88 мача за националния отбор, играла на две световни първенства, на едно европейско първенство. Радостин Кишишев. Благодарение на доктор Иванов. Благодарим ви много, че не събрахте. Една малка поправка на две световни не съм участвал. Едно само. Не знам дали. Може би ми се искал. Искаш ли? Златко Янко. На две световни. Пак не е така. Няма значение. Едно европейско, едно световно. Благодаря на всички. Много приятели да виждам тук. Хора, с които съм играл, хора, които са ми били треньори и хора, които са ми били идоли. Искам да им благодаря за всичко, което са направили за българския футбол, да благодаря за това, че по някакъв начин съм обогатили като футболист, като човек. Специално искам да вметна господин Тома Томов. Благодарим му за това, което направи за българския футбол. Той ще остане вечен. Тук виждам, че и Мира в момента е тук. Наистина, благодаря на всички хора, които по някакъв начин са въздействали върху българския футбол и отделно респективно върху мен. Благодаря. Е, добре, ако Радостин Кишев не е играл на две световни първенства, това е загубило второто световно първенство. Какво мога да ви кажа за следващия играч, когато ще почетем с награда? Той знаеше стотици начини да отнеме топката, знаеше и стотици начини да я подаде. Обикновено издържа един единствен начин, възможно най-точен пас. А когато се налагаше и вкарваше и голове, човек, който бягаше еднакво бързо и мощно и в първата, и в 91-та минута, и в продълженията на мачовете, има над 80 мача за националния отбор, играла на европейско първенство, но световно той даде онзи прословут пас и залепи топката на главата на Йордан Лечков. Златко Янков, нека да го представим. Да.
Сигурен съм, че в един момент ви звуча като някакъв възторжен фен. Ами такъв съм си, фен съм на всички вас. Гледал съм ви от трибуните и сте ме правили щастлив не един път за следващия играч. Изключително мощен, много нестандартен централен нападател. Играва в Черноморец, в Нефтохимик, в Левски, в ЦСКА, голям член е направил. Голмайстор на България за 2003 година, общо взето всички искаха Георги Челиков и ние го искам да играме тук. Още един герой ще излезе пред нас. Като го видите, скромен, вежлив, тих. Обаче, когато влезеше на терена, ставаше нещо страшно. Поразяваш голмайстор, отчаиваше всички защитници и вратари със своите голове. Бургаски футболист станал голмайстор на първенството, като част от бургаския отбор на Нефтохимик. Антон Спасов. Голмайстор на България. Няколко думи и за следващия футболен герой. Легендарен, безмилостен стрелец. Сигурно и до ден днешен някои футболни вратари, футболни специалисти, треньори, фенове се чудят, абе откъде е вкара тази топка, как го направи този гол. А той просто правеше винаги едно и също. Гол, след гол, след гол, на кой ли не, къде ли не. Владо Стоянов, неговата награда ще получи представата на Радио Семейство. Ще бъде дадена наградата на семейство, а аплодисментите са за бат Владо. Не случайно наричан на младини Белето. И още един легендарен играч, железен капитан на своя отбор, непреодолима стена пред нападателите, караше всеки нападател да се чувства нищожен като мравка пред сините камъни в Сливен. Аз лично си спомням два момента, които ме карат да настръхвам, когато вкара гол с екипа на ЦСКА срещу Парма и когато се изправи пред полудялата агитка на Левски, стигнат им рук, защото Нефтохимик току-що ги беше победил. Велиан Парушев, нека да почетем. Любимите на Нефтохимик. Неговите са приващи приличи на дарата. Отличението на наградените, макар че... Заслугата е безспорна на доктор Иванов, но да ми беше чест да работя с него по този сериозен проект. Още повече се радвам, че тук виждам целият вид на Бургас, футболен, и хора, които са достойни за уважение. Обединението е много важно. Спасението на бургаския футбол е в ваше ръце, бих казал, може би в наше ръце. Така че заедно можем всичко. Благодаря ви.
Yeah.